Да, и такива хангави. Да, избързва се ножа, като не бършите навътре да си разрежете кафените, нали, на там. Да, обратно, с тъпата страна. Като не държите да... А трябва да е сух нож, така ли? Не, влажен. Аз знам, че сте готвили, трябва да го кажа, защото някой ако не чу... Да. Може да спестите това нарязване този начин, просто го нарежете като кръгче. Да, в смисъл трябва, то се реже, специално този вид маки се реже на 6 парче. Като, как беше в Япония, не е нужно да се реже и да се прави, просто компонентите с нори или ориз да си седе. Не е нужно да се върви. Това е... А иначе цялото листо е толкова голямо. А цялото листо навлажняваш ли го предварително? Не. Всъщност ориза, след като се свари, се овкусява с оцет, в който има захар и сол. И всъщност това го прави лепка и не е нужно